Здравейте, приятели, аз съм Murdercore и в това сравнително кратко клипче ще покажа как да сменим ето този стоков интелски охладител на нашия процесор с, в моят случай, една Noctua NH-U14S. Първата стъпка, която трябва да направим, разбира се, в тази процедура е да махнем стоковото охлаждане на нашия процесор. За целта ще ни трябва една отвертчица, с която ще може по-лесно да махнем скобите. Първо разкачаме захранването на вентилатора. Упс! Това го правим внимателно по принцип, не обръщаме внимание на случилото се в момента. Ето, разкачено е вече и сега трябва тия скобички да ги завъртим. Има стрелкичка на тях, която указва посоката. Взимаме отвертката, защото просто по-лесен е достъпа, можем и на ръка по принцип, но както виждате по-трудно. Затова просто взимаме една права отвертка и завъртаме с нея в указаната посока, за да освободим скобите. Така. След което ги дърпаме нагоре. Една по една. Много трудно става. И вече имаме възможност, надявам се, да освободим охлаждането. Леко и внимателно дърпаме самите скоби още веднъж нагоре. И ето, стоковото охлаждане вече е освободено. Няма да ни трябва вече. Отделяме го някъде на страна. Така, следващата фаза, разбира се, е да започне вече монтажа на новата ни Noctua. Това, което забравих да спомена, разбира се, е, че трябва да се отървеме от старата термопаста на нашия процесор. Аз ще използвам малко туалетна хартия, с която внимателно ще избърша. Внимателно трябва да го правите. Това не трябва да натискате, не трябва да стържете с някакви остри неща или нещо от сорта. Ето, както мога да видите, тя се отделя тук. И така, може да забършите с малко спирт. С нормален спирт. Не съм сигурен точно там проценти и такива работи, но в общи линии спирт от аптеката. Мога да забършите малко, няма да е лошо, но внимателно все пак. Не трябва да обливате всичко в този спирт. Просто леко тук върху металната част отгоре на процесора, за да се изчисти по-добре. Първото нещо, което трябва да направим, е да поставим ето тази плоскост, която ще поддържа нашето охлаждане отзаде, но в моят случай, въпреки изрязаната част тук на кутията, тя просто не влиза. Надявах се да успея да влезе, но както виждате, тия ръбчета тук пречат. Така че просто ще трябва да свалим цялото дъно от кутията, след което ще продължим с това видео отново. Така, ето вече дъното е свалено, както мога да видите, и съвсем не е обезпокоено, мога да поставим тази подкрепяща плоча. Това, което трябва да обърнете внимание при поставянето, е, че трябва дупките да съвпаднат с винтовете, които са насоките на процесора. Две отгоре, една отдолу съответно. След което придържаме да не изпадне и завъртаме на обратно дъното в неговата нормална позиция. Така, това, което ще ни трябва сега, са останалите части от крепежния комплект. Имаме тези отново крепежни плоскости, винчета и спейсери. Това, което препоръчвам на всички много горещо, независимо колко сте опитни и колко не сте, е да се посъветвате с инструкциите за монтаж. Защото в крайна сметка това е нелесен процес и по-добре да сте сигурни, че го правите правилно. Именно това правя аз. Както виждате, взел съм си книжката и гледам стъпките. Следващото, което трябва да направим вече, е да отворим това пликче, ще изсипаме неговото съдържание тук и взимаме тези спейсърчета, които ги поставяме на стърчащите неща от плейта, който монтирахме тук що отзад. И след това взимаме другите планки, които е важно в каква позиция ще ги сложим всъщност. Да, те ще се паснат на соките, които трябва да са. Кривката трябва да е раздалечена от процесора. Както мога да видите, стърчи извън процесора. Тия работи е много важно да са
Само че една секунда погледна да ви правя. Да, важно е да стречат нагоре, защото на тях после закрепваме самото охлаждане. Големият радиатор заедно с вентилатора към него. Така, следващото, което правим е, взимаме ето тези шайбички, винчета, каквото иде, затягаме ги. Не е много, не е нужно прекалено да натягаме сега. Просто ги поставяме на ръка. Ето така. Упс. След което взимаме отвертката и ги дозатягаме, но не прекалено силно. Не трябва да ги натягаме прекалено много. Просто докато не се налага прекалено голямо усилие да въртиме отвертката. Така, готови сме с тази част от монтажа. Следващото, което трябва да направим е... Една секунда само. Да, следващото, което трябва да направим, трябва да вземем термопастата. Ето, това е термопастата, която ни бе дадена в комплекта. Развъртаме нейната капачица и поставяме малко отгоре на процесора. Поставяме малко в средата, след което ще я разнесем. Не трябва да се поставя прекалено много паста, защото ще се разтече навсякъде. Тя трябва да е просто така достатъчна. Което аз в годините съм се научил просто да преценям. Ще ни трябва и малко хартийка, да мога да се избършам, понеже ще избера най-удобния за мен вариант да разнеса пастата с пръст. Ето така. Не е нужно да се разнася навсякъде, просто да се разтеля. Тук даже не знам дали да не поставим още една идея в центъра. Мисля точно това да направя. Само една изключително мъничка точица ще сложим в центъра, която ще оставим да се разнесе от самото охлаждане, след като го поставим отгоре. Малка точица, да не прекаляваме. Ето така. Добре. Забърсваме, слагаме капачето отново, разбира се. И преминаваме към следващата част, за която ще ни трябва самият радиатор. Така. Както виждате, той има предпазно пластмаса, която я махаме. Тази пластмаса няма да ни трябва. Ще се опитам да ви покажа повърхността отдолу. Така, надявам се, добре, че се вижда. Това, което трябва да направим сега, само да погледна. Добре, няма никакво значение, абсолютно симетричен. Трябва да го вземем внимателно и да го поставим. Да, добре, да не объркаме нещо само. Поставяме го върху тези точици, които стърчат от планките, които монтирахме по-рано. Добре. Завъртаме. Имаме тук една дълга отвертица, която ни е в комплекта включена, така че ще я ползваме нея. Защото трудно за достигане. Айде, не иска да захване това. Добре. Захвана. Тук вече работата е доста по-лесна. Ясна, между другото, трябва да стягаме от едната страна, а после малко от другата. Не да затегнем едната страна до край, докато другата въобще не сме я пипали.
за да има баланс, равномерно да затягаме, да не се изкриви нещо. Тук процедурата е доста по-лесна, затягаме докато не спре. Просто в един момент спира и няма как да затегне повечето. Тук вече е затегнато до край, от другата страна също вече е затегнато до край. Така, нашият радиатор вече е монтиран. Направим само една проба. Искам да погледна. Добре, и всичко изглежда наред. Поне на пръв поглед. Ще видим после по време на тестовете, като включим самата система. Сега предстои да монтираме ето този вентилатор, който на мен ми се ще да сложа от тази страна, но не знам дали ще ми бъде позволено от охлаждането, което имам върху рампа метан. Ще направим бърз тест за това нещо. Така, една секунда, че махаме скобичките, за да мога да видя това безпрепятствено. Едната падна. Да, и това, което се опасявах, не става. Не се събира това охлаждане. Явно ще трябва да го сложим от задната страна, да тегли въздух. Или просто да преместим рамта. Добре, ще направим една бърза спирка тук в това видео и ще продължим след малко. Така, ето, монтирахме вече вентилатора, както може да видите и сами. Това, което реших да направя, просто да преместя рамта, за да може изходящия въздух, който ще имаме от това охлаждане, да отива към задния вентилатор на кутията и да излиза просто, да не се задържа горещия въздух в нея. Затова просто взех това решение да преместя платките с една позиция по-в дясно. И последното нещо, което ни остава от този монтаж, е да включим, разбира се, вентилаторът посредством ето това. Тази тук, този купунг. Влиза тук и готово. Сега ще направим още една кратка пауза, аз ще монтирам всичко отново в кутията и с вас ще се видим чак тогава. И това е в общи линии, ето мога да видите вече ноктурната е монтирана в самата кутия, заедно с всичко останало. Сега предстои да тестваме, да оверклокваме и да видим как се получат нещата. Мерси много, че гледахте, надявам се, че това клипче е било полезно и информативно за вас, а то достигна до вас, разбира се, благодарение на мен, Мърдъркор, и моят верен приятел Фурионът, The Nature's Prophet. Чао, чао на всички!